И здравейте, пичове, здравейте, аз съм Вили Гейминг и както виждате, днес ще играем GTA San Andreas Roleplay. Този сервер много уникален и вътре, това е полицията, сега да ви покажа. Къде? Чата, забравих да ви кажа най-важното. Абонирайте се за този канал и харесвайте и споделяйте с приятели, защото е важно. Защото полицай Боби Иванов ще ви бъде много благодарен. Така. Чата, готови ли сте да започваме ролплея? Къде? Добър ден, господини! Чат, тук малко. Господине, чувате ли ма? Да, с какво мога да помогна? Искам да кандидатствам в полицията. Добре, заповядайте в кабинета ми. Малко съм боен, господине, да знаете. Няма проблем, заповядайте. Къде чата, това е полицията. Добре, защо искате да сте полицай? Защото искам да помагам на гражданите и както в запазването на МВР. Добре. Ние ви изпитахме. Добре. Преминаваме към назначението ви. Сега ви давам една полицейска значка. Добре, господине. Вой, чата, ставам полицай. Ставам полицай в този мега як сервер. Искам да се абонирате с кабанката и да харесате видеото веднага. Веднага, чата, веднага. Така че, чат, приятно гледане на това видео. Къде това представлява първият полицай, където, ако не се лъжа, кадет. И това е Боби Василев. Боби Василев, чата, Боби Василев, Боби. Това момче се казва, няма да му казвам името. Вие ще се досетите. Така. Отивайте долу в гаража, изкарайте кола и отивайте на патрул. Добре. Айде. Приятна смяна, колега. Така, отиваме долу до гаража да вземем една патрулна кола. Да, от тук ме беше, да. Така, чат. Отиваме и започваме. Тук. Колега, нещо не ми позволя. Благодаря, колега. Не си се логнал. Логни се, защо не ти дава да изкараш автомобил? Окей. Така. Трябва вече да съм се върнал. Стой малко. Чата, тук малък проблем. Не можем да се логнем. Но няма проблеми. Това е ролплей. Ролплей. Чата много. Логни се, не си се логнал, брат. Ага, трябва да пиша логин.
дистанция там, и твоите боди и неща. такива работи. Да. Опа, чата аз какво правя? Речата, малко съм на... вече съм смяна. Колега! Така отиваме към Репило. Да си вземем една патрулна кола. Тука много внимавайте, защото може да ви бъгне и да имате сериозни проблеми. Готов, колега? Айде, вземи, кое е тръгна патрул? Разбрано, колега. Дай малко напред тя. Къде? Помня автомобил с буркани. Тук дай на патрул. Изключи бурканските ме, той нямаш. Сега съобщаваме на станцията, че първи и 50 правят съвместен патрул на общинския градска част. Разбрано, колега. Караме патрул. Малко ще ви света и света. Кажа като често, Пон Сантон. Нещо си. Градчето са много хубаво. На мен много ми хареса. Сега да кажа какви. И се получаваме патрула. Зак. Ау. Тук надясно и се спускаме надолу. Трябва да внимавам с тези проблеми, защото много скъпи. Не знам колко пъти са. Да направим така 3 за финала. Чата. Няма да направим, защото ще не е проблем. Даваш ти пистолети и ползваш ги само в крайен случай. Какво, колега? Използваш ги само в крайен случай така. Разбрано. Така, чата. Дай към Ammunition да си купиш бронежилет. Разбрано. То така как беше? Няма, нали? Това ли е, колега?
Ооо, колега. Пичове, ако не се абонирате, ще ви Прибери оръжието. Разбрано. Колега, не ми да, нямам пари. За една брана жилетка. Купуваш сам бронежилетка, бе, брат. Какво не разбра? Аха. Пари ли нямаш? Да, нямам пари. Достатъчно да си купя една брана жилетка. Беден съм, колега. Айде имаш вече. Купувай. Айде, мерси, жив и здрав. Айде, готово. Аре. Колега, ще убия малко на болницата, да се замисля за малко. Ето печат. Аре, на паркинга, че ще паняде доволен. Пичове, аз бях Дели Гейминг, надявам се да ви харесва първият ми ролплей в YouTube в канала. Абонирайте се и лайкнете видеото с камбанката и харесате видеото. Така че, бай!